Проектът Please Ask, моля попитайте, или Art Science Kick е проект, който включва 3 партниращите си организации. Една от България, Арт Урбана, водеща за проекта, една от Чехия, Dafe Puppet Theater и една от Унгария, Pro Progressione, като всеки една от тези организации трябва да продуцира, да създаде сценично произведение на научна тема. So Please Ask is a really nice collaboration among artists and scientists from several countries to produce 3 productions that talk about science in a creative and innovative way. Аз съм Елена Георгиева и съм професор по молекулярна биология, генетика и епигенетика към Българска академия на науките. Освен това съм много активен комуникатор на науката и се интересувам от въпроси, които касаят обществото във връзка с научните проблеми и задачи, които стоят пред нас. Казвам се Влади Божилов. Аз съм доктор по астрономия и астрофизика, доцент към катедра астрономия на Физическия факултет на Софийския университет и част от екипа като научен консултант на проекта Please Ask от страна на България към Арта Урбана колектив. Аз съм Мария Велева, координирам проекта и съм изключително щастлива, че имам възможност да се впусна в приключението Please Ask. Паралелно с това се занимавам и с съвременен танц, така че ми е изключително интересно и любопитно да се впусна в проект, който застъпва научната част, както и артистичната. Аз съм Никола Груев Котарашки, underground музикант. От години, вече 15 години съм перформер, артист, свира с 2 групи, които са мои проекти. От 4-5 години насам, някъде от локдауна, мисля, че започна, се занимавам и с композиране на филмова музика, музика за театри и всякакви такива неща. Аз се казвам Християна Стоименова и съм актриса. От няколко години съм и млад предприемач. Аз съм Стефания Георгиева, хореограф и преподавател. Занимавам се с съвременен танц. Имам своя собствена танцова компания, която се казва Атом Театър. Здравейте, казвам се Димитър Озунов. По професия съм режисьор, актьор, занимавам се с творческо писане, но също така имам и магистърска степен по геология. So my name is Andrea Brunello, I'm from Italy. I work in the field of science theater. My background is physics, but I've been doing theater for 20 years, more than 20 years now. And I really love to connect the two fields. Благодарение на поканата на Димитър Озунов и разбира се на доцент Влади Божилов, съм част от научният екип, който трябва да консултира, да участва в създаването на представление на базата на научни факти, което представление да бъде с една много оригинална цел, именно комуникация на наука по артистичен начин, която да достигне до повече хора, да бъде разбрана, да бъде приета, да бъде усетена като абсолютно човешки израз на чувства, емоции, наука, факти. Моята роля е да помогна за това да направим една наистина уникална постановка, научен театър, спектакъл, който е посветен на темата астробиология. Това е науката, която изследва възникването, развитието и разпространението на живота в цялата Вселена. Затова връзката между творците и специалистите по театрално изкуство с учените е изключително важна. Моята роля ще включва да консултирам екипа в тематиката от областта на астрономията и астрофизиката. В този проект ще правя музиката. Разбира се, това е едно предизвикателство за мен, понеже до сега не съм работил в сферата на една симбиоза между наука и изкуство. Аз като представител на тази част от творческия екип, която е свързана с музиката, която е може би най-абстрактното изкуство като възприятие, за мен беше наистина интересно да видя как ще протече процеса и как биха се свързали тези две галактики, да ги наречем, как биха се сблъскали. Видях отворена покана за хореографии, за проект, театрален проект, който ще комбинира наука и
сценични изкуства и това за мен към онзи момент представляваше огромен интерес. Науката и театъра, движението, тялото в едно. Затова без много да му мисля, въпреки че ще бъда малко извън зоната си на комфорт, се кандидатствах, след което бях на интервю, приехаме и така стана. Избраха ме по-скоро и стана така. Моята роля е на хореограф. Участвам в българския екип като подкрепа на режисьора и на целият творчески екип в моите познания с тялото. Предимно се занимавам с отчетната дейност и координацията. Също така и асистирам за самата продукция. В Please Ask влизам с 300 като актриса и заедно с Митко Озунов ще си партнирам в това да създадем един нов перформативен, имерсивен спектакъл през април 2025 година на тема астробиология. В проекта Please Ask съм артистичен директор на целият проект и на българската продукция. Моята така конкретна задача в представлението, което български екип ще създаде, ще съм съавтор на произведението и актьор. I decided to participate in the project because I thought it was a very good project, of course. And because I've been collaborating with Arte Urbana Collective for several years, we have produced a play together, we have run European projects together, and I really believe that the work that is being done by Arte Urbana is top level. So for me it has been an honor and also a pleasure to be part of this project. Тук се сблъскват различни гледни точки. Живеем в 21 век в една много динамично променяща се среда. Науката и технологиите трябва да върват ръка за ръка, но те трябва да бъдат комуникирани. А реално комуникацията на наука става много лесно през перформативните изкуства, през изпълнителските изкуства, през нашите тела и през движението, постановката, режисурата на фрагменти, особено в модерните театрални форми, именно с гласа и езика на изкуствата. Открих, че контакта ми с специалисти по драматургия, театрално изкуство, актьори обогатява страшно много моите възможности да бъда не само по-добър комуникатор на науката, но и по-добър учен, тъй като и учените помежду си също споделят и е важно да споделяш ефективно. Науката е изкуство, науката е живот и когато тези неща бъдат комуникирани по красив, артистичен и приятен за публиката начин, добавената стойност е огромна и за двете страни. These days, science is becoming really important for our existence. It has always been, but now it really is. I mean, everything that we do is scientific. And we will solve the problems of the world also by means of science. And science has created a lot of problems in this world. So having an understanding of science, being able to talk about it, being able to communicate it is really important. And that's why I think that this project is worthwhile, not just for an artistic point of view, but also for a social point of view. Ами нещото, което ми носи този проект е любопитството към всеки един детайл и е уникално да имаш достъп и да комуникираш с учени, които могат да ти дадат наистина достоверна информация за теми като астробиология, също така еволюционна биология и физика. И как тези теми се свързват с нашето ежедневие и с изкуството. Точно това любопитство, което ме тегли към науката и изкуството, е най-притегателно за мен в проекта, тъй като този проект обединява и двете в едно. Като във всеки един етап на проекта се търси баланса между изкуството, театралното изкуство и науката. И по какъв начин те могат да комуникират заедно, по начин, по който и публиката да бъде максимално включена в процеса. Ние като артисти по-скоро имаме един друг подход, практически подход към науката, който при срещата ни с теоретици и хора, които занимават с теория, може да се получи една страхотна симбиоза и да се получат впечатляващи неща. Освен това, да намериш по-интерактивен
перформативен начин да представиш науката пред публика също си е предизвикателство и възможност тя да се популяризира много повече. Please Ask задава въпроси, Please Ask поставя отправни точки за учени, изследователи, хора от бизнеса, артисти, за това как различните сфери на познание трябва да се научат да работят заедно, за да могат да комуникират не само наука, но и изкуства на различни аудитории. Искам да кажа, че най-важното в науката, предполагам и в изкуството, и в живота, е човек да следва мечтите си и да работи това, което наистина го вдъхновява. Правейки комуникация на науката, съчетавайки наука с театър, ученият разбира по-добре това, което прави като учен, защото ако не можеш да обясниш нещо просто, най-вероятно не го разбираш достатъчно добре. А най-трудните въпроси задават децата. Така че бих окуражил всеки да мечтае, да търси и да не спира отново като дете да се пита защо е така. Отговорът чака да бъде намерен. Следете процеси по създаването на това представление и като стане готово, посетете събитието, понеже аз съм сигурен, че ще се получи нещо много интересно.